И коста хора, аз съм Стоян и днеска ще разказвам за езерото Флатхейд. Това ли е най-чисто езеро в света? Не се знае. И нека започваме. Северното полукълбо е лято, което означава, че голяма част от населението му ще прекара част от почивните си дни край водата. Дали това ще е море, река, океан или езеро, зависи от географското ни местоположение и предпочитанията ни. Ако се намираме в американския щат Монтана, голяма е вероятността да изберем езерото Флатхейд за почивката си. Дълго 44 км и широко около 25 км. То е най-голямото сладководно езеро в западната част на САЩ. И това беше от мен, хора. Абонирайте се и лайкайте. Чао!